Абонирайте се с камбана за известие. Бъдете активни на стримовете, това взаимно изгодно, трябва да го осъзнаете. Абонирайте се с камбана за известие. Бъдете активни на стримовете, това взаимно изгодно, трябва да го осъзнаете. За мен тия протести не се подготвят от вчера. В България нищо не се е случило кой знае какво, за да стават тия протести точно сега. Нито Бойко Борисов е бил добър преди 2 години или преди една година, по-добър, нито Делян Пеевски го е нямало, пак го е имало, нищо. Абонирайте се с камбана за известие, бъдете активни на стримовете, трябва да го осъзнаете, това е взаимно изгодно. Сценария, режисурата е правилно тавна, с цел Абонирайте се с камбана за известие, бъдете активни на стримовете, това е взаимно изгодно, трябва да го осъзнаете. И съм го обяснявал хиляда пъти, мога да предаване мога да направим цяло за това, но е много дълга тема. Значи те извадиха първо, тръгнаха да правят протести срещу бюджета. Това беше повод. Предния протест. Обаче... Абонирайте се с камбана за известие, бъдете активни на стримовете, това е взаимно изгодно, трябва да го осъзнаете. Разни тъмни субекти от ТДР бизнес на България, чувам по това нещо от много места, вероятно е вярно. Вероятно е вярно, това са врагове на Бойко Борисович бизнес линия. Но няма да обръщаме внимание сега. Абонирайте се за едноименни и подобни на този YouTube канали с камбана за известие. Бъдете активни на стримовете, това е взаимно изгодно, трябва да го осъзнаете. 12 години, когато заради него се замина Орешарски, когато Пеевски трябваше да стане шеф на ТАНС, така беше, искаха да го прави шеф на ТАНС. Абонирайте се с камбана за известие за едноименни и подобни YouTube канали на този канал. Бъдете активни на стримовете, харесване, споделяне, коментиране, това е взаимно изгодно, трябва да го осъзнаете. Дракула, Франкенщайн, Хитлер, там как да го наречем, универсалното зло Пеевски.